Здравейте! Аз съм Милена Шипкалиева, психолог и EMDR терапевт. В работата си помагам на хората да се справят с стреса, тревожността и емоционалните предизвикателства. Днес ще ви покажа една лесна, но много ефективна техника, която често използвам в терапията. Нарича се прегръдка на пеперудата. Тази техника помага за намаляване на напрежението, успокоява нервната система и връща усещането за баланс. Може да я използвате сами, когато се чувствате претоварени, тревожни или просто имате нужда да се свържете с себе си. Сега ще ви водя през процеса. Намерете удобно място, където да се почувствате спокойни. Кръстосайте ръцете си пред гърдите, като докоснете раменете си с длани, все едно се прегръщате. Представете си, че ръцете ви са крила на пеперуда и започнете бавно и ритмично да потупвате лявото, после дясното рамо. Докато потупвате, насочете вниманието си към дишането. Поемете дълбоко въздух през носа. Задръжте за момент. И издишайте бавно през устата. Още един път. Поемете дълбоко въздух през носа. Задръжте за момент. И издишайте бавно през устата. Продължете да потупвате, като се фокусирате върху вашето дишане. А сега си представете място, където се чувствате спокойни и сигурни. Може да е реално или въображаемо. Продължете потупването, докато усетите повече лекота в тялото си. Когато сте готови, спрете бавно, оставете ръцете си да се отпуснат и просто наблюдавайте усещанията в тялото си. Това беше техниката прегръдка на пеперудата. Лесна, но мощна техника, която можете да използвате навсякъде и по всяко време. Благодаря ви, че бяхте с мен. Грижете се за себе си и до скоро!